Здравейте! Здравейте! Здравейте, ягодки! Днеска темата ще бъде Лоши думички! Да, Този путка... Добре, преди това не забравяйте, пращайте таска! Пращайте таскамбана! Лайкнете видеото и се абонирайте. Да не бавим повечето и подкаст. Подкаст, Така, госпожо Ягодка, какво мислите за лошите думички в кавички? Аз обичам лошите думички в кавички. Много обичам лошите думички. Коя ти е любимата лоша думичка на тебе? Добре. Няма да ви казвам, но ще бъде изписано с няколко буквички на екрана. Добре. Чачипич. Да, започнах. Така, значи има много хубави думички, които всъщност се водят като лоши, като една от тях е кучка. Добре, много интересна информация. Ти няма чуди ли се защо лошите думички са толкова лоши? Кучета са толкова хубави. Нали, много ме харесва. Вие пишете долу в коментарите ягодки, кучки, мучки, кучки, мучки. Кучки. И лошите думички не са, понякога могат да те извадят от лоша ситуация. Например, когато някой се кара, ти може просто да го напсуваш и да му кажеш да ти е бе. Също така аз много харесвам английските псувани. Нали? Да, като bullshit, fuck, Fuck you, Sigma boy. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Разбрах за кои са ти любимите лоши думички, а кои са ти любимите, т.е. най-нелюбимите, най-мразещите лоши думички. Ако има такива, не. Не знам как всъщност има такива. Определено най-мразната ми думичка е попеш. Не, обърках се. Копеле! Копеле! Копеленце! Защо го наричат тъй? Защо го такова? Хора! Създайте се, бе! Психопати! Много не я харесвам. Просто не ми звучи както трябва. Любимата ми, между другото забравих да кажа, имам още една любима, която пъпа ще кажа, тя е попеш! Да, ясно я харесва, много ме кефи. Той, нека ви кажа, какво става, бе, попеш? Така вечер по купони, иска ли харчат парите, архизарите. Добре, на мен ми е интересно, господин Янодов, кога научихте първата ви псовня? На колко години бяхте, кога сте? Много интересен въпрос. Простите, таскамбана! Първата ми псовничка беше на 9 годишна възраст. Ти добре ли си? Простите, я таскамбана! А как се почувства, когато каза първата ти псовня? Доволно! И вие, госпожо Ягодка, какво мислите за лоши момичета? Те добри ли са или са лоши момичета? Те са лоши, ама ги обичам да ги казвам, чувствам се гласна им. Мощно! Голата празна! Мажна! Голата празна! Простите, таскамбана! Добре, мисля, че това беше чао. И до скоро, до следващия епизод. Няма да пеят много да се чуем, guys, my friends.